За 8-ма поредна година се проведе инициативата "Живей активно". Много известни личности и спортисти показаха с личен пример как трябва да се спортува здравословно. Мотото на кампанията е "Ходи пеша, движи се с колело, с ролери или скейт, стани част от движението и спорта". Вижте! Живей активно! Живей активно! Хиляди млади хора се събраха пред НДК, но не за да протестират, а за да спортуват. Основната мотивация е да накараме хората не да водят заседнал начин на живота, да бъдат активни, а спортът като средство, което най-много помага, е това, което ни събира днес тук. Кампанията тази година е посветена на Международния ден на Олимпийските игри и всеки можеше да се включи в откритите уроци на спортисти от ранга на Йордан Йовчев, Тереза Маринова, Нешка Робева, Симона Пейчева, Ники Николов и Евгений Иванов. Пушката. Трябва да даваме личен пример на децата си, така че затова е важно възрастните да участват. А децата трябва да се движат възможно най-много, затова е важно те да участват. Тъй като в последно време нашето общество живее много активно, аз съм учудена, че има толкова много хора. Защото това е една друга изява, една друга активност. Но и в единия и в другия случай води до едно сближаване на хората. На 12 локации в парка имаше всякакви забавления за малки и пораснали деца. Ето от тях беше Канго Джъмп. Освен турнири по бейсбол, стритбол, баскетбол, волейбол, футбол, тенис на маса и ролери, имаше и игри за балансирано готвене и спортни мероприятия за домашните любимци и техните стопани. Колко от вас имат колела всъщност и спортуват? Аз имам уейкборд. Уейкборд. Кой е уейкборд? Скейтборд на 2 колела. И караш ли често? Преди карах често. Не живееш активно ти? Живея активно, приятел. Активно ям. Примерно. Всичко правя много активно. За разлика от каките си, Сия и Теменушка кара често ролери и колела в парка заедно със своите родители. Често ли караш колело и ролери? Не чак често, през почивните дни. Разхождаме се в парка, ходим почти много често. Ние всеки ден, когато сме навън, играем някакви игри, момчетата само в футбол. В края на този активен ден уморените спортисти получиха много награди за усилията и концерт на едни от най-популярните изпълнители като Рафи, Богомил, Поли Генова, Ангел и Моисей и Скила.